Хелти напитка на хоризонта. Стоп малко на кафетата и захарта. Нека да пробваме нещо здравословно. Не мога да повярвам. Яка гърли готина здравословна напитка. Което трябва да достигне до повече хора, така че може да харесаш видеото и да последваш канала, ако искаш да се видим пак. Първа стъпка. Зареждате се с търпение и отваряте блендера. Какво беше сега? Банан на хоризонта, моля. Ако отваряте банана отдолу, не знам дали можем да сме си приятели. Страхме дали този ще се справи. Слагаме доста боровинки, колкото може повече, толкова по-добре. Защото стане по-яко. На цвят поне. Сега тук по рецепта може да сложите и че, обаче моята е сурова и не е хубаво да се приема, когато е сурова. Така че ако оставите да простои от предната нощ, може да се сложите. Това е злато. Малко прекалих. Сега мисля да го джътне, после ще добавя, има още съставки. Продължавам. Ванилов протеин, моя лософон. И може да си го вземете с 15% стъпка от линка в билата ми. Това ми е странно. Но и една лъжица кисело мляко слагаме също. И сме готови. Житкаме пак. Изглежда брутално. Сега ще сложа едно лече. Е, това не е ли гърли напитка? И сега време е за истината. Но няма да му се обърка много тук. Ама се разлям, както винаги. Уникален е. Буквално като тези по заведенията. Никога не съм справила с мъчета вкъщи. Това е много вкусно. Усещате супер много банана, меда. Не мога да повярвам. Буквално това ще е закуската ми. С протеина. Напълно достатъчно. Уникално е, хора. Уникално е. По-вкусно от напитките с кафетата, защото е полезно. Ето тук разбихме, представите, че полезното не е вкусно. Защото това нещо е толкова вкусно. Е много полезно. Не мога да спра да го пия. Мисля, че това е 10 от 10. Ако не сте справили никой от напитките, които съм правила до сега, тази задължително трябва да се направите.